Заради извънредното положение, до края на годината се очаква безработицата в страната да достигне 10%. Въпреки тежкото положение, към момента се говори единствено за удължаване на мерките, а не обратното. Предложихме по-дълъг срок. Обяснявам. Дай Боже, и ето пред вас казвам, 3 дена да имаме подред мутавчийски да казва, че намаляват, сиреч платото е минало и намалява болните, рязко ще издърпаме мерките назад, за да минаме към план Б, С и т.н. Единственото доказа и това, което и съвета, безспорно, подкрепено от всички, световната практика е, че изолацията трябва да продължи. Към момента над 70% от засегнатите фирми пускат работниците в платен отпуск, а близо 20% прибягват към неплатен. Съкращенията вече са факт, а хиляди хора се регистрират ежедневно бюрата по труда в цялата страна. Днес 27-годишната Венера също чакаше на дългата опашка пред бюрото по труда в Русе. Работях като готвач в една пицария тук в града и просто станахме без работа. Не, че нашите шефове просто не са в състояние да работим, както виждате, всички стоят без работа, вкъщи, без пари и сме принудени просто да сме на борсата. Младото момиче се надява кризата да отмине бързо. До тогава се нуждае от резервен план, за да оцелее. Но за сега положението е такова, че дори тези минимални пари, които ще ни дават от борсата, ще са ни полезни, защото сме си вкъщи. Очаква се броят на хората, регистрирани на борсата на труда, да е между 120 и 140 хиляди. Предстои да се регистрира и нарастващ брой безработни с право на обезщетение, които в края на годината могат да се увеличат повече от 3 пъти.